към мен се обърни, ако обичаш. Добре. Значи, гора не минете още малко насам. Да? Яра погледна. Я кажи само няколко думи така за проба да видим как е. Намираме се в района на село Иваново. Добре. Няма да се притесняваш въобще. Ще направим втори футбол. Да. И няма да ходиш назад, нали? Никакъв случай. Най-важното е това. Да видя само микрофона как ще стои, когато Ето наш така към ще него. стои. Ето така, за Когато да се не... задаваш въпроса, Ето така, добре. по този начин. Сега сме готови с първия въпрос да зададем. Добре, работим да знаете. Здравейте, бихте ли се представили и да ни разкажете къде се намираме в момента? Здравейте, казвам се Свилен Чешмеджиев. Студент съм четвърти курс в Софийския университет. Уча екология и опазване на околната среда. По принцип съм член на най-старата прозрачна организация в България, Българско дружество за защита на птиците. Тук сме в района на Русенски лом сме, защото сме дошли да установиме гнездовата популация и гнездовия успех на една от най-световно застрашените видове птици, срещащи се в България, египетския решоят, който е който е лого на нашата емблема. Добре, да. Разбрахме, че той е застрашен вид. Каква е популацията, която е останала в момента в цяла България? Ако може да ни кажете в района, колко гнезда се наблюдават? Да, той е наистина критично застрашен вид. В миналото е бил често срещан, но постепенно е изчезнал. Популацията в България е намаляла с около 40%. През тази година екипите на БРЗП установиха, че в България гнездят 32 двойки. Като в района на природен парк Русенски лом има 3 двойки, от които само 2 се размножават успешно. Разбрахме, че той е застрашен вид. Каква е популацията, която е останала в момента в цяла България? Ако може да ни кажете в района, колко гнезда се наблюдават? Да, той е наистина критично застрашен вид. В миналото е бил често срещан, но постепенно е изчезнал. Популацията в България е намаляла с около 40%. През тази година екипите на БРЗП установиха, че в България гнездят 32 двойки. Като в района на природен парк Русенски лом има 3 двойки, от които само 2 се размножават успешно. Всъщност вашата задача тук е да маркирате